Здравейте хора, аз съм Вика Плот, както виждате, днес ще играем Among Us. Да, тук сме с Жени и може видите на някакъв канал горе в десния ъгъл. Ще ви излезе и да. Кажи здрасти. Здрасти, днеска в момента някой влезе. Този хак с тези три чертички, защото ще мамим хората така. Не е точно хак, но ще поработи. Да, защото вижте. Нека направо да се махнем шапките, защото така е по-зле. Просто без шапки. Добре. Е така по-добре, гледай. Добре. Така хора. Най-сетни решиха да започнем и сега ще застанам някъде с нея в някой ъгъл и да. Да. Къде да застанем? Ева тук. В security. На камерите ще застанем. Айде. И там ако някой бия, ще се репорт на тялото и ще каже... Да, но по принцип това се прави. Да, това по принцип се прави с повече хора. Нищо! То няма как да ни убие наведнъж. Ужас! Как можеш точно сега да си паднеш? Аз ще гледам какво правиш. Има един в електрикъл, точно на шахтата е. Отиди в електрикъл и го уби. Бързо! Електрикъл? Да, електрикъл. Но там дойде и оранжевия, така че не го убиваш, защото ще видят. Къде си да ти кажа къде дори да има хора? Ами... Да, в електрика остана този оранжевия. Сам. Отивай при него. Отивай. Чакай... Да, добре, това си ти помисли, че е някой друг. И... Го... Уби го. Чакай, зарежда ми кило. Аз в момента съм при тебе. Точно пред тебе съм. Хайде, уби го. Сега ще спитвеля. Чакай, кило. Айде, ми аз загубих по-точно. Добре, дай я пак да... Така. Скри се. Ела така да се скрием. Трябваше и още някой да дойде, той пък да е само с две такива ита. Щеш да е добре. А я ти влез в мен, че аз не мога. Добре. Той пише на някакъв странен език, не го разбираме. Няма ли някой да влезе? Влезе. Бързо скри се да ни навидат. Аз съм отпреди. Чакай, сега ще старче напиша. Ай. Аз за малко да навидя. Ти написал страт. Аз. Добре, започваме. Така. Добре. Добре. Сега ме пак в секюритито. Идвай. Ма това много ни преследва това Мухамед. Ма аз пък каза, малко ще си направя мисията. Някой ме затвори. Секюритито. Ама, Вики. Не мога. Няма такъв секюрити. Мухамед ме плаши, следваме. И мене. Вики, пази се от Мухамед. Вики. Ела, иска да застанем. Ей, тука. Ей, тука. Тукава. Така няма как да разбери. Стига си мърдала. Така. Точно. Добре, сега. Чакаме някой да дойде. И ако дойде, да. Добре, само за малко ще си направя мислята. Набързо чакай, че е тук долу. Ето, просто от другата страна. Застана в тебе пак. Някой ли е? Не? Така. Сега трябва да чакаме някой. Така.
Ела в Electrical, там е по-добре, според мен. Ма трябва да си изпълняваме мисиите, за да спечелим по-бързо, идвай. Ма ще ни видят, нали? Трябва да се направим това и нещо. Ма чайки, трябва да ги направим, аз тук нямам, не мога да вляза. Ела, хайде да гледаме на камерите. Аз на камерите никой не виждам. Ела, чакай. Ох, чакай. Чакай, идва. Отиди колкото можеш по-нагоре, защото така да. Security. Няма на никой на камерите. Знам, това не е добре. Ми, това не е много на добре. Някъде... Мисля, че е Мохамед. Ето ги, ето го, бабук. А, да, ето го, оранжера там. Това е мина за там, да. Той само той се видя на камерите. Да, приготвям си репортването. И аз. Пръста ми е там в момента даже. Ако нали ни убият. Добре, той е там горе, махна се. Къде? Сега е по средата. Добре. Идва! А, да. Да, идва към това. Към насам от долната част. Да. Той е към Upper Engine. О, е тук, е тук, е тук, е тук, е тук, е тук, е. Помислях, че... Добре. Важното е да гледаме камерата, дето сочи към реактора и... Секретито. Мохамед. Бакут. Със... Аз мисля, че е Мохамед. А не, той умря. Значи е Бакут. Бакут. Хайде, нашата победа пристига. Дано. Бай-бай. Хайде. И сега, ако не е той импостор, не знам. А, добре. Той. Добре. Спечелих. Тори. Стартинг. Ми той е направен на 4 човека, той ще има само един импостор. 100% ще е червения. Бързо на секюрити. Ела за малко. Да се сканираме дали сме импо... А, изред. Из... It's... Бакут. Аз мисля, че пак е Бакут. Не, това е много рядко. На мен се е случило, но... доста рядко. Така че е червено. Добре. Ред. Из... Is red. Is you. Bye bye. Сега кой е Бакут, Бакут ще види, че аз съм права. Ама той е. Ето казвам. Добре, аз ще лифна и да. И така хора, ако този клип ви е харесал, дайте един, може един лайк на това видео и се абонирате за моят канал Скамбанк. Това беше от мен, аз съм Вики Бо и до нови срещи. Бай!